Съфирали сме, моля. Да, добър ден. Добър ден. Сега тук сме от едно предаване и малко снимаме тук Стария град на Дрезден. Нали сме за Стария град, тук малко сме до гарата. Имахме преди малко оглед на един обект, на един чайнис ресторант, който тъпата няма шефката, трябва да я притесним по телефона. Тук се намираме близо до хотел Пулман, хотел Интерсити хотел и Кугъл Хаус. Ще можем да го хванем, той не се вижда от тук много добре. Сега ще ви покажа. Може да сме до гарата, може да снимем и гарата. Ето колко обекти има тук. Това е тия след обекти. Сега ще ви покажем. Речката. Погашката, където минават влаките. Покажете, моля. Аз имам много гащи, които ми стоят много зле. Просто малко съм като изпаднала германка малко съм. Трябва просто да се умешим с обществото тук с хората и затова сме малко смотани. Един Citroen. Чакайте да видим какво пише. Какво пише на чантата? Ето какво пише на чантата малко. Айде, дръпни се. Трамвая, минава с трамвая. Сега ще снимаме Тук строят. от дупката. Ето, тук се вижда дупката. Тук ще строят. Най-вероятно мол. Ето, тук пише Евро Бизнес Колеж. И тук дупката. Дупката, тук ще строят. Друго какво ще правят? Освен строеж, ще има също така и малко, може да е винтер маркет евентуално. Тук зимата може да има зимен базар. Пред малко, между другото, трябваше да снимаме и битака, на който присъствахме в Новия град. Няма да коментираме какво продаваха там. Ето карата, липсваха само кантарчета, където можеш да се претеглиш колко килограма си. Иначе продаваха всякакви неща, от ножки, втора употреба, до терлици, колета, коленца и такова ще продаваха. И суфертаски. Да. Ето снимайте тук един пич минава пи Корона Екстра. Не снимайте дупката, тя не е интересна. Тук някой си забрал яки и не снимава. Нямам такова яки. Ти имаш такова яки. Тя тук... Сега няма нужда да го снимаш, да? Ей, там има хотели, може да снимаме тук в Стария град. И Друго какво да се похвалим, днеска приключихме успешно работния ден и преди малко имахме среща с нашия versicherungsmakler, който ни светна така по едни въпроси, които ни бяха ясни, че то в Германия си баваме, къде трябва да плащаме тук много застраховки и здравни, и каквото се сети, снимайте, продължайте да снимате. И приключихме срещата и сега се прибираме малко, ще готвим свинско с грах и картофи и какви са тия знаци? Вие кажете нещо, ако искате малко аз да ви снимам.